Сещинг. Да почвам ли да снимам? Аз вече почнах. И аз. На толкова какво му се качва? Кюто? Ти с кой си? Велко. Велко. Взелко. Да. Човек, щех да си взема мачете. Знаеш какво се тихо е? Какво? Отдеви от филма си там в патрулката. Извинете, пак ли ще отивам в створа? Какво? И го пръска. Да. Вика, това Само- белия дом ли? Какво? И пак го пръска. Искаш ли? Как се смее това? Я... Цъкни контрол и 4, пак контрол и 4, пак контрол и 4, така. Чули бе? Се направиш макарена. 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 Цъкни контрол и 2. Чекай. Я цъкни контрол 1. Чай се обърнах да мога да гледам аз. Дейва. Макарена. Макарена. Чу-чу-чу. No need no mana. No need no HP. Дей. Виж му тенса. Един бейсик, чакай още един. Не, махи са. Аз съм супермен. Те тия ми хард пулнаха. То няма никакво HP. No need no HP. No need no mana. То бур навънка стои, вика се едно. Го пенетрират. Айде ти. Да, е верно. Или му писва. Бум, бум. Жага, лага, жага. Аз не знам как да си ползвам кюто. Пускаш го е тука и то фърля на там споко. Не, аз не мога си го. Такъв някакъв не мога да оценя. Еми, не си добър в геометрията, значи. Нали? 410. Добре. О, този път го учих. Ай, Шако ма гони. Идвам. Чули? Ако го уча. Той да не е ларнал, бе. Не. Как то ще лага? Човек, хващах даже, бе. Сериозно ли? Да. О, учих го. Hey, come back. 430. Труда мажо. Главе, че те има чак от джунгъл. Аз не знам къде си пускам сигурно тук. То да не то... мисля, че бъгнах големия вълк да не му бие. То нали го знаеш, Дънки? Да. Бъгваше на пантеон улта. Малко преди да падне, цъкне наляво и гледаш улта му се пуска там, къде е цъкнал. Аха, да. Това го знам. Че, мага. Чай, че трябваше да затворя прозореца. Чай, че ме засърбя очото. Ти пай ти. Не бих мъпче. Абе, къв джингъл идем да му правя на това? Еми, правиш му, те я знам. Танкващото? Да, танкващото. Малко си. Взема онова за теми. Това за пъто. Да, бе, това за пъто. После му направи един линдари с Тормент. Май ме ген. То пиче чак фарми. Сега на... То че си позволява да фарми ли? Какви ще си тия удобства?
Let's find some Давай. friends. Айде, минус Доко. Давайте миньони, ай боливени. Те бият по Шаков. Да, това не е честно, молодец. Трябваше да бият по него. Да бе, знам. Ама тия милиони са от техните майчи. Мни. Хелкъп. Топ. А. Come play Ти with коти ли me. си, Да бе, верно. Пак го бъгнах то големия да нима бие майче. Да. Не, бие ма, бе. Бие ма. Просто на теб не ти показва. Да. Той на мен не ми го показва, дето нещо се бличва. Как да на топла е. Как го бъгваше? Попи е супер здрава, ако си вземе едно Infinity и Trinity Force. Взема ли си Trinity или Lich Bane? Махай са, бе. Аз съм гледал то дънки човек, такъв стои игра с Попи. Взел Infinity и Trinity. Мале с кюто, знаеш какво ги прави, бе. Знам. Ама това преди много време. Те Попи аз не помня да са е нърфнали. Come play with me. Аз няма го уча, бе. Не разбира се, че няма го учи. Како е? Учи го е. Oh, Ама той Шакото и той тук. Дай барем да го трепем толкова. Ама то няма нали? Ух, ту знаеш колко му налепих с кюто, бе. ah. Ой, станах Iron Man. Човек, Чувствам се като станах. бащинуба. Що е? Защото не можах си уча кюто. И заради това не можахме да отрепем и Шако. Кой е да не си вярваш, че ще ме трепеш? Внимай, че Шако го няма, ама той па няма мана. Той е при теб, бе. Не бе, той сега съм... Сега го видях при Ларда. Тук ли бе? Да, бе? Ама мога да той го няма. Той е дошъл на бот. Към ми даде. Cool. Да се къпе. Come play with me. О, мале, дигнах втора вместо улта. Случва ми се. Да си спра втора и цепнах контрол и W вместо... не. Толкова тъп. Не съм бил толкова време. Обаче той такъв пича постоянно се мъчи някакъв да фарми, аз само си ги бия с бейсик. И ще имам колко него. Play with me. Може ли да взема това бул? Защото Не. няма мана. Сега оправи се това. Второто винаги е за мида. Освен когато не е апа. Да бе, да, идвай. Okay. Якото, че втора мога да се държи включена така постоянно. Не мога да цъкна те блю бъфа. Да. Браво. Да, не мога сега. Трябва да бакна. Не мога. Ударих го. Взех си Kindle Gem, ще имам повече кръв. Yeah. Okay. Yeah. Помниш ли кога това той те ма даваше АП, бе? Да. И спелвамп. Сега да 25% бонус хелт. Бах ти странното. Let's find some friends. Обаче аз не съм ганквал никъде некъв. Само мито е. И топ. Много ясно е. Ботом се оправят. Те би трябвало да ги бият. Имаме Леона и Джинкс. Най-доброто комбо. Гаджил е. Не, ма той има лутна, има игнайтна. Аз такъв си пускам лазера и го игнайтвам. И на ботом си знаеш, че ще ни отрепат те сега. Тия са супер слаби. Сега ще ми кажат, омага джунгър, ела да ганкнеш. Его имам лут вече. И къде си, бе? Let him push. Отивам на топ да ганквам. Where are we going? На мид не щеш. Тебта няма и него го няма. Той ганк не ми трябва, по принцип. Та ги правя нов 2. Верно е. Та фидна са, ай. Ботъм ганкови не им трябва. 2-0 фидна са. Тя не е баква. С 75 милиона. И е 2-0. Тя Да, се сега. връща и Infinity, аз по Infinity. Взима си Infinity. Взима си бъфа Sword и Vampiric Skipper, зависи. Зависи дали иска, какво иска. Да, може да си вземе чорап. Чорапчинца. Where are we going? Чорапчета поревай. Това е. Аз пеша цела Доко милиона. няма много мана.
Не дей гънфе. А? Съм казал да гънфе сега. Абе, ако имах мана, можеше да го направим. Ми аз нямам и лъча на Та супер. на топ я направиха. 100% я направиха вече. Let's find some friends. Да. Ох, това кюто супер много го дразни, честно ти казвам. Ме е чудно тя па за какво не бакна. Шакото идва към Мидо. Мале, Шакото знаеш какво му да го направя, колко спито му. Майко сълтам да го тръпа там. Come play with me. Той ми е влена в джунглата да ми ги търси сега. Иска да намери нещо да бие. Ще бие той. Сега ще видим какво ще бие. Шамари. Мике, ша шамари, де. А. То пътилото се гледай, сега Джарвана го отхваща. Оли! Останава. Let's find То some Джарван верно friends. много тъпър. Нищо е, просто казвам, че Джарван е супер смотан. На кой говориш? На теб? Да знам. Ти си дрънкаш там. И ти не му слушаш. Ако бях отново, можеш и да го отрепа. Чакай се. Come play with me. Доко, искаш да го правим той или ти нямаш къде? Нямам нищо. Ни такова, ни уникова, нали? Офо стия! Какво е? Сами! Okay. То си слага навсякъде мини шакота. Шако в кутия, бе. Да, шако в тия. Затвори вратата. Okay. Абе, момо бая як джунглър. Там с кой ти кам, че се връща с бъфа сега. Чорапче и... Тръгни на тука, тръгни на тука, на тука! Мислиш, че на мен говориш, Е, такъв чай, гледам такъв на къде да тръгне някъде. СС. Пак ли си го мисля, бе? Ти ще си го оцелиш ли днеска, бе? Не бе, мислех си лута, бе. Okay. Кюто не мога, кюто малко трудно го мислям, ама пак успявам да го мислям. Where are we going? Ще ми скачате ли, бе? То Джарван как се върна на толкова кръв, толкова бързо, бе? Let's find some friends. An enemy has been slain. Double kill. Оле, това бил той, бе! Play with me. Нека обаче супер изненадан такъв. An ally has been slain. Добре. Какъв итем да му правя сега, бе? Going. Лендари Стормент. Аха. За трите. Ah, Чакам си от... Has destroyed a turret. Мерси. И на... Та Леоната е супер добра. come play with me. И аз съм добър понякога, бе. Ма много рядко. Ама мега рядко. Викам, аз съм добър понякога, ама много рядко. Ти кога си последно си играл, моля ми кажеш. 2011 някъде. Ми, какво искаш? Просто skillshots overload. Come play Ама with гонят me. ни. Вече ни. Ей, ще си взема ред бъфа и после ще си взема бут. Ally has been Нали Какво? може да го взема това? Че го ли си? Това бул бъф, че ще го взема аз. Става ли? Не. Let's Ай, find some мен и без това не ми трябва. Той ще ако ще го вземе без това. Како е? Ауе. Я, иди го провери. Лард нямаш ли? Аз имам смайт, ако нещо мога да направим. Okay. Сега не мога, О! не. Знаех си, че така ще стане между другото. И аз. И си вика, май ще му го оставя, ама... Нищо не го взе, като знаеш, че стане така.
Що не ти викаш? почнеш да ми викаш, стои. Let's find some friends. Идвам на мидъл. Да, ти къде си? Ама то тука също, да знаеш. Его. Аз си ползвам всичките полшенки. Ще оцелееш, нали? Може би. Не го барая. Няма как. Махай се, че не мога да се спаса оттам. Вече ги ползвам само. Обаче маната Аз ме трябва да ида наплача. на топ. Точно прецаках шилда. Come play with me. Си имам 1400 год. Значи Линдар и Стормен, така ли? А какви бутуши да му правя? Я да видим. Имат здрави адата. Okay. И бутуши да му правя. Да, не знам, тия с армора пусто. Те вече повечето да само бранте апа. Да. То си пусна ута. А то Лиандри Стормен, какво ме лъжиш, Линдарио? Ей. Let's find some friends. Добре. Поригнах го здесь. An enemy has Моля хелпнеш на мида. Давай, идвам. Ама съм твърде далече. Махай се. Те няма да го бутат. Ако го бутат, аз сега ще ги напласкам. Той тая попито идва. За какво го изплаши сега? Попито ще си го спам. Let's Съм го find some сплашил. friends. О! Ут. О! Аш. Това беше просто най-добрия ми плей. Цялата игра. Най-доброто ти кил. Най-добрия ми флаш. Цялата игра. Аз нямам добри флашове, просто бягам с тях. Аз тем топ да паза. Окей, ние тук трошим кула. Бум-бам, чупим кула. Да, Леонак, не си беше бам, мислил на чупим третата кули. взимаше. А то шоко детка стои там и нали гледам, че идва и го помпа Q2 там и аз си мисля, че е клонинга. Защото се спря на едно место и по това ме заблуди. ally has been slain. Някой за... Идвам. Where are we going? Аз за... Няма рейндж. няма. Мале, точно пред нея се спря. Come play with me. О, чакай, те не сте чупили толкова. Та попит от она е. О, Джукс! Ally has been slain. Доко? А, ти си на топово. Let's find some friends. Щях да ти кажа да дойдеш да ми помогнеш, но типа не можеш. Мале, бах ти Джука ударих се. Та грам не била на топа. Come play with me. Аз бия по 97. Ще бутнеш ли? Да, те всички са на бот. А, не. Те са на дракона, ама си уейсна сега. Нямам такова. Толкова го направих. Внимай, че и той теб мога да те направи същото, нали знаеш? Никакъв шанс. А, Никакъв. Come play with me. и Доко, ял си намидала. Enemy has been slain. Аз го ти казах, че не имал му направя, аз го убих първи. Мале, това ми беше най-голямата грешка. Where are we going? Слабо. Бейтнах попито. Бейтнах нашото попи. Да. Шит! Пак ли бе? Чай един на бота паза. Аз трябва да бакна, имам... То убия 700 демидж плюс 100 и слова енамите тасулт. Аз ще чакам. То това велко да- си им, че имам чувство, че е някакъв брат на Касадини там. И Малзахар. Кой е? Велко си? Да, бе. Касадини и Мал Захар не са братя. Какви са? Не знам, те са мразят принципно. Те Ренектон и това е. И нас са мазат, но са брат. Не И Касиопея и Катарина. Да, Значи той е брачет. може и да има братчет. Той чогат може да има братчет, бе. Да. Чога ти велко срещу Малзахар и Касадин. О, това ще Let's бая. find some И Когмал. friends. Що? Де знам всичките такива нечовешки деца срещу тия човешките. Ти.
4 в 2. Okay. Нищо, ще пусне Мундо от другия тим. А така. Той Мундо не е оттам, ама все пак. Да има за Ама- бройка. Ah. Мерси. Но ясно ти ще хилпнеш, нали? Бат ядов, така толкова да играеш. Взима. Нема, взима го. Иди му го вземи, той го смайтна вече даже. Мерси, пич. Взели го е. О, ясно. Тото пълен тапанар, как мога да го смайтне? Все едно няма и лардове в нашата динго. Маля, ако иш да ги утнеш. Аз стивам. Дава ми те се едно минаш през дърветата. И ти отна бащия Опа. къде трябва. Еми, те се махнаха вече, аз като утнах. Видяхте. Правите го с Леонът. Ако она го стане. Немам демидж аз. Come play with me. Бах. Без Джинкс. An enemy has been slain. Та, нямам кю, иначе ще се обърна и ще я взема. Friends. Чакай да мина тук. Е, Брандей. Чакай да мина по-хлясче. Ако съм някъде отстрани, човек ще ги направя. Where Не ме бият такъв. Примерно сега този файт. Как скочиха тука, аз ако бех е тука, Q втора лут и ги почвам. Hey, come back. Си. Аз баквам за Лиандрито. След Лиандри, какво да взимам? Еми, те знам Аркейнджел. Какво? Архангел. Кажи какво да взимам сега. А, Рила. А? Рила и Кристо. Let's find some friends. Ние ги пъщи ги изнасяме от бота. Аз си взимам Рила и Кристо се търся. Оли, тя ги държи. Ah. Кой като си къпа? An enemy has been slain. Бо. Where are we going? Аз тим на топ. An enemy has been slain. An ally has been slain. Okay. Как ме уби там, бе? Ще бягаш ти, а? Нещо чуш, че ще бягаш? Еми ще избягаш, какво да направя? Та Леоната е такъв я гонът ми. Не мога да стигне. Ако Джинкс се върне, ги размазваме. А. Аз ги ултвам, тя ги ултва, човек. Просто не мога да си фанат, ако Come Джинкс се play върне. with me. Ба, Леона джулк! Няма смисъл даже и да джулква. оле, супер много ме боли кръка. 100? Заради пръста? Не, нещо съм го изкълчил, то левия. Дай докато си ритал. А? Края на месеца ще му взимам. Добре, това ще ми трябва паспорт, нали? Паспорт ли трябва? Не, не скушваш. Майка да не така брат, ще взимам. Да, добре! Стай се, мачо, тук на. То с го фанах. Аз цепех ли нещо, бе? Да. Come play with Оли, Я. всякото мога да направим, бе. Ако бием по правилното, бе. Аз го избираш. Оли. Да, аз тук да се съпаза, па. Никой не е ба Кейтлина, бе. О, то шако. То Джервейна. Бе, много вкусно това. Пускам си кюто към Брамт и същия момент то шако сте отпред мен беше. А. Enemy killing spree. Те пък кой те убива? Ти си жив, бе. Аз съм жив, аз просто бакнах. Ута ми, аз тази няма да я качвам, да знаеш. Аз да. Let's find Ама some не знам, сигурно. Не знам, може и да не е качвам. Не знам, просто последните ги обърнахме много яко. Какво ги обръщаме, той играк си беше наш. Where are we going?
find some friends. Не, 16 Come минути. play with me. Не, с него говоря, аз тук го тук. Аз бях вън. Аз бях вън като... С теб не е говорил толкова, ти гухна си. О, взех ги. На топ Джарван пушва. Не си пъшва. Ah, Защо те тръгваш? Отсреща. О, едно момче. Какво много ти каза, бе? where are we going? 15 минути, какво много после говориш? Ауей. Okay. Ние с тази го размазахме на стънове. Кажи ми, че ще го вземеш. Бей си хит. Аз нямам мана. Ама иначе, добре. Толкова време хвана, защото играхме на контролата. Грешната страна. Не ти мълчиш? Така. Come play with me. Аз не мога нищо да го направя, нямам мана. Аз мога да го словам. Аз ще да взема булбъфа. Дойде и сме дали на Германия да сме. Оле, тя какво правя? Не го казвам се, даде много отдавна. Вика, че ще взема неща. Дойде за мен да училище. Let's find some friends. Where are we going? Добре, она моля ми къде ще изкача. Сега ще ви изтребят, нали? Ти ще оцелеш, нали? Сигурно. Let's find some friends. Защото аз фарма. Трябва да я пазиш мида. Не мога. Трябва бакна. Еми той аз трябва бакна, няма мана и Ай, хъпа. идвам, ай, баквай. Не, Аз сега. бакни. А, ти имаш такова мана. Глей на бот миньоните изнасят. Аз тук нищо няма да направя, да ама. Продутам то лайф и сама. Come back. Те май са барон. И кой ще го танква? Той вярва на няма хъпа. Come play with me. Не, знам, ти аз ще имам. има. Ние мога да ги бием 4 в 5. Имаме бая шанс да ги бием, да. Ми... Сега Войт става и една зония. Право не мога да си фанат. Те са го взели. Трябва да внимаваме. Ah, Аз стоя в джунглата да фарма, защото иначе няма просто как да взема итем. Няма фарми тук къде. come play with me. А, тая хидра... О! Та се върна. Ама е малък левел. Не че не сме много големи. Той виж им браун на шапката. Той го нема това. Okay. И блу бъфа. Булбъф аз съм го взел. Не бе, нашия. Те. Няма да го вземеш. Не, аз съм казал. Тя Ако виж искаш мога да са. вземем. Where Еми, are we хубаво. going? О, виж, шап. Оли! Давай! Уф! Видиш пак ли бе? Ой, това не го видях. Let's find some friends. Май не издадоха. Май не издава то. А то ти не издаваш, бе. Ти що си от тях, бе? Ей, двоен агент. Ордни там бе. Не искам. Ето ларнах доволно. Where are we going? Не. Ай някой да върви с Джинкса, защото... О, Леонът. Ah, Те сега искат да... Аз ще вървя с Джинкс, защото е бая слаба.
То шако с трипъл бъв. Оле, да съм на кил разбих. Майко. Мале, та, знаеш колко бързо ще отрепета? Нема минат тук. Да, ама гледай, то Бранда с една втора какво я направи. Тя той удари ли? Да. Аз ще бакна за това. Релай. Come play with me. Идвам. Това не е той, бе. Поне не му бихме... Кой? Мисля бихме от... Не трябва да се бием като имат баромба. Аз не се бия, само ги Аре, пълвам. аре. Аз тази Кейтлина бая здрава лутна. Обаче ти е гона Джинкса. Не, Джинкса изи бая ги кил. бейтва. Джинкс ги бейтва като е бахти. Да знам, някой супер про. Това не го очаквах от Джинкс. Мали! Да, дойде вече е по-здрава от Кейтин. Infinity Phantom Dance рекритва супер здраво. Ейс! Мен пак ме фанаха, човек. Аз така флащах да лутна. Мале, тази Джинкса просто... Повече няма флашвам, така си ги бия отстрани и си пускам. Видите и това. Мейлин KDC, лол. Вот, нещо. Аз ти имам. Още ми го фарма, един на топ. Да, аз ти имам топ. И шиде в джунглата даже. На, дойде такъв ги изнесе. Аз мога да си купа Олаф сега. После ще направим още две игри, нали? Защото искам да пробвам и Браум и Фиора. Давай ще си купа Олаф, ще играм топ. Първо пробвай Браум и тогава Фиора, че ми се игра Олаф. Ти мога да играеш и джунгъл, бе. Да, ама топ е някак си по-яко. Come play with me. Не знам стото е, ама... Тъй. Ей, аз мога да реша кога си пусна кютове, това знаеш ли? Да, знам. Играл съм в Зелкос. Let's Аз не. find some Това е friends. първата игра. Не съм Първа играл игра, Браум. бая добре се справиш, бе. А? Викам за първа игра добре се справиш. Позицията не ми е хубава, аз такъв се ма фащат и ма бият пък. Ти си свикнал да си по-отпред да ги биеш там. Аз не знам, няма много интересни герои. Но аз съм фул, играй не и същи. И аз, защото с тях мога да играя. С Амумо не мога да играя, ама съм 2-1 някакси. Ей, айде да движим заедно, искаш ли? И виж гледай так какво направи. Искаш върна да движим заедно. Where И да ходим да помагаме на попит. Ей! Никой няма да иде там, бе, аз ще ходя там. let's find some friends. Той я бута. Просто нямаше смисъл да се връщам. Има. Ние ги изнасяме. Много аз това го бия тук. Хубаво. Аз това го забавих. Да, Джиг се ги изнася. Амумо бие много деми, човек. Амумо бая як джунгър, сериозно. След това в мой него си купа. Радва ме. Поне тая игра. Let's find some friends. И аз направих една така здрава игра. Чай ви аплейт не ми ти да ти кажа какво си. Да, аз събирам голд, така не знам за какво събирам. Okay. Направи един Рабадон, после си направи Iceborne или там нещо. Не, после си направи Sunfire. Окей. Аз нямам Magic Resist, бе. За какво те нямат хубава Още път? ми. Още ми големи. Те, че нахален ми иска. Щях да взема още 40 голд, бе. Ми шанс, не ги вземаш. Явно. Ох, не можах да го взема. Не, бе, още ми го е попи. Не го взима, бе. Нема как ще взима, бе. Оф, обърках и тема. Върни де. Come play with me. Да. Ево, Джинкса му стигна по левели почти, бахти. Помисли, че ние бяхме най-ниските левели, бе. Okay. Аз съм висок вече, ето. Аз виж ми фарма, ама Джинкса пак е... Кога дойде вече с повече от мен?
Она, попи толкова си направи. Я она мида, бе. Аз ще взема от топи и идвам. Okay. Нямам много мана обаче. Потеглям. Ти лут ли си наш по-му пайтел? То ме разби. Let's find some friends. Нормално, те сега ще ни вземат един по един. Тая е лут на шако. Нема. Погледни Джинкс само какво ги прави. Гледай аз какво направих, човек. Втория ми добър лут. И дай да направи квадър. Да. Пента. Няма просто как да вземе пентата. Не. Май, Леоната стънва, човек. И аз се набивам, и аз ги стънвам. И аз ако не ме фанат, и аз ще ги И лутна. ти ги утваш, и Джинкс ги утва. Ние имаме супер яките комбота. Стилнах 1 милион. Where are we И Джинкс се лутва. Нема бием Бием ги. сега, бием ги. Ама аз пак с лош стац. Да. Аз съм с добър, бе, 2-1-6. И аз ще игра Джунгъл Фиора. come play with Сериозно ли? Да? Проблем? Не, бе, не ги изнасява Неро. Како е? Те ще ни изнесат иначе. Ти лутни си. Оле, това не иска да го правя. Ще оцелея. Пак ти лесната игра. За нас всички, всяка игра е лесна.